Здравейте, VBox 7, аз съм Мотлор, при мен е Лук и това е новата ни поредица Jungle Survival. Да, Фрапс се бъгна 2 пъти, защото е гей. И продължаваме. Е гей, уоу! Да. И продължаваме нашето оцеляване. Тоест, това е първи епизод, какво говоря. Я виж пак да не е спрял. Не е спрял този път. Спрял ли? Не. Добре. Така и събрах. Не се бъгва, както и да. Добре, къде е ония хълм, бе? Аз го изгубих. Спок се събирам дърва и на компика. О, съм събрал, не съм доста дърва. 2 стака преработен. Къде си? Това още е метали път. Добре, стак и 12. Аре. Трябва да мери магната, чакай. Фягнета, бе. Аз имам стаки 48. Добре, сега почвам. Тук правя крафтинг тейбъл. Беше оправен ли е прав? Да, прави се. Явно. Ще правя си 2 лопати и почвам. Так, 46. Ще ми трябва и Да кирка. съм малко агната. Бе, какво е агне, бе, човек? Как агнета ще търсиш? Какво търся, бе? Еми няма агнета в Майнкрафт. Там детска бона, не си забавя. Официално какво беше? Да. Не си забавя. Сега бе, аз си викам магната. Как ще викаш? На репера ключ. Сега правя си и лопата. Като тебе, не разбира се. Добре да го помня. За какво си направих 2 лопати? Дървени кадвена, след това си направих каменна лопата. Омага. Аре, вратата ни да е от такова, от лияни. Еми... Не, чак. Не, да телепортна. Приезжам се. Да. Добре. Чакай, я дай още един къбъс. Ще направя чест. Слушай. 4 честа. Аз тук разширявам. Ти прави тавана по-висок. С едно по-висок, бе. Знам какво да правя. Има ли някакъв друг начин, освен с ножици, да се вземе лияни? Мисля, че не. Дори съм напълно убеден, че не. Чай да го изключи този тъп мод за звуци. Мен много манери. Това на какво голям. Мога да се казва матмос, както сигурно виждате. Чуват се някакви маймуни, птички, мички. Чай ще увелича саунда. Още още едно. Какво? Още не чакай. Чай сега, щупи го това, щупи го този чест. Първо да направим къщата и тогава. Не бе, остави ги там. После ще правим. Обаче... Ще направя на печка. Но... аз пък не съм запазил това. Знаеш? Аз имам един стак. Къде си? Ама имам пред на нормално дърво, не преработено. Не вода. Имаш ли? Нямам. Кажи ми, че имаш. Имаш, нали? Нямам. Пак. Ми вземи си. Както и да е. Ох, свет на къщата. Аз точно това се надява. Ма не е за дълго. Ще си поделим 2 за мен, 2 за теб. Какво? Да. Лишко се мисля. Чудих, че там какво. Това за двете. Ще оставя
400 wooden planks. Там. 3 feeder, 3 dirt и sapling, да? Може да се пече с саплинг, знаеш ли? Аз се сетя. Не. Може да се пече с саплинг. Да. Слагаш саплинга като кол. Аз сега правих с wooden planks. По-добре не ги хъби, по-добре с саплинги. Добре, ще пробвам с саплинг. Накачам си много. Събирай. Какво става? Обаче много бързо. Стабилен, аз съм тестър. Нищо не съм стабилен. Ето слагам. Добре, има зомби. Аз ще събера малко лайна. Охо, ще има филенца. Киленца, миленца. Знаеш, кой ще се прави тук саплинг? Кебабчета, мебабчета. Тук е хубаво, но мое са оплачени. Аз ще търся кол, да знаеш. Как ще потърсиш кол? Ще поробя. И почини от къщата да робиш. Или даде, откъде? Да. Какво е? Зомби влезе в къщата и скелет, ай помогни ме! Зомби скелет, мен! Зомби скелет! Какво е? Убий. Добре, да сложим врата. Чакай. Добре, нямаме крафтинг тейбъл в къщата. А как да нямаме лейвове? Да, отвън. Не ми. Чай ще направя една, че направя още една. Ще направя другата, ще направя една. Добре, изчакай. Ей, тук. Не бе, дай. Тук мисля, че ще е най-добре, защото виж. Абе, влей го. Бе, то... не става. Бе, тъпа врата. Бе, не отвътре, бе, човек, не я слагай отвътре. Мръдни се, че сега ти стига, бе. Как ще щупя? Глей го. Ще щупя, бе. Вънка я служи. Глей го. Мисъл пак ми стана. Стига, не я пипа, бе. Их, ти си... Че има крипъл. Той няма се прилича точно. Ей. Правильно, Така. Аре, мината откъде ще започва? Да, имаш ли пилешко? Да. Къде са? Вземи, бре. Защото аз момчето. Що правиш единична, бе, човек? Ма не, аз после ще почна да ви направя. Охо, айрон. Добре, раземи го, ще ни трябва за лияни. Но ясно, че ще го взема. И кой ни трябва? Мисля, доста. Добре, дай ми го тук и маняс, какво го изпечеме? С дърво. Да, аз съм тръгнал за кол сега. Това няма да ни е минато обаче. Вземи малко кол и излез. Ми даде. Не, иначе ще сходим. Това ще е едната мина. По-добре, по-хубаво, иначе единична. Това така. Охо, кол, намери. Добре. Не, това така ли ще е моята мина, ще копам в нея. Защото аз тъня, че вече съм почнал. 6 секунди. Добре, аре, дай, връщай се, че трябва да печеме. Добре, само това. И трябва да ти легла, ще си направя такова меч. Да запушвам. Не, аз имам пръчки. Тъфу, Само че то е нощ, така че няма да рискувам. То ще рискувам. Имам само 10 кола. Котка, как се опитомяваше? С риба. Мизерница, нямам риба, бе. Знам. Не си честна. Та пачка ще умреш сега за това. Не, оставя. Би има още една котка. Добре, още и това. Виж, ще бъде така. Дай кола.
Няма, има 6 кол, чакай малко. Ай ще усетя така. Стамятъм. Тук. Ето ще бъде. Не дей гледа да е красиво. Моля се. Ще го тече. Достатъчно. Охо, още кол. Кеф. И още кол. Колко? Имам кол вече. И още кол. Добре, свърши джиния, идва другия. Той ще влезе в него. Добре, да няма още кол. Че аз се взех лияни тук малко. Добре, още 8 кол. Няма да си правиме врата. Без врата ще сме. Ще ти покажа. Тоест? С лияни ще сме. Защото с лияни като сме и не влизат зомбита. Добре, ще знаеш. О, мага. Не правя. Има мод за айтеми от дърт, знаеш? Това е много Да, мизерно. никой няма да се. Мисля, много музеем. Знаеш какво ще направя още две. Така. Добре, как да сложа под една лияна друга? Не знам. Дай гледаш и ще искам да Еми, кажеш. да сложа лияните. Е така да паднат надолу лияните. Я дай да ги. Бърте. Да Не падна е така да са надолу лияните. Чакай. Мърдни се. Не бе, чу. Не бе, мърдни се стига лек. Знам как става това лек. Боже. Аз си мислех, че ще паднат така. Омага. Ще не падна. Добре, ходи да събираш вълна. Няма откъде тече. Чакай, аз ще копам там. Аз съм покопан. Моля ти се. Аз ще копам. Тия за какво да ги използваме така? Не мога. Нали запази яраме? Да, че трябва. Аз съм с 3 стон. Аз отивам Напред. да търся овце. Сега ще изгуба някъде, така че ще се телепортна после. Ей го е веднага овце. Аз намерих още яраме. Не яраме. Кол. Вече имаме една вълна. Кол. Да събери 6. Знаеш какво трябваше. Уау, тук има наистина много кол. Човек, ела. 1, 2, 3. Как да дойда, като вече не съм в джунглата дори? 10, 11, 12, 13 и сега събрах 5. 12 минимум 20 кола на такова. Охо, още се появява. Към около 30 кола. Половин стак. Гледай, тук всичко е пустиня и джунгъл. Се радва, че поне имаме джунгъл в пустиня, защото мога да е... Ако искате си да пишете на Защото няма ви го дадеме. защото си да е мой. Си да сме си го измислили ние, така че... И ние ще я преценим. Ако пишете често коментари, ще ви го дадем. Тафалек. Събрал съм 41 кол и още има. Блато. Блато с джунгъл. То съм кол и сега имам 45, 46, 47, 49, 50, 51 кол от... Я пещера. 51 кол. Ако мериш пещера, Трябва да си торчва. О, айрон.
Аз тук скопам. И гол. Делям. А? Споделям. С хората. Храна. Ага, само ще имам 49-то ниво. 49. Колко кол. Това не е възможно. Само виж първен какво беше. Жалко, че аз не сме. Колко кол имам? 31 от едно събиране. 31. Аз от 8 имам 51. При мен са телепортни. Намерих само една вълна. Ще намираме вълна, докато не снимаме, че само бавиме. Не, по-добре. По-добре да не действаме, когато не снимаме, ще става банал. Така, сложих кола. Саплинг. Знаеш какво си мисля да направя? Тук има един голям като басейн, нещо такова. И мисля да слагаме около него такова, как беше? Тръстики. Да. Аз тук бях намерил много тръстика, ще я взема цялата. Гледай, тук е пълно с котки. ОМГ. По-добре. Взимам яйца да си изпълняме в къщата. Такова. Абе, знаеш, как се казваш? Птица. Кокошка. Добре. Аз се скачам нагоре. Тук доста покупах. Той плува няколко горе. Say model and something. Kirk. Айде, бе. Знаеш какво е тук? Имаш ли айрон? Нямам. Сложил съм всичко да се пече. Три штопче, ще им свърши трата. Така, готово. Кокошка с бонуса 3, 2, 1. Мисля, че ще спомняме кокошка. Кокошка. Чай, то workbench ще взема... Не, вън. Аз тук ще поукрася малко с cobblestone. Да, бе. Снимаш ли още? Много ясно. Ма след малко спирам. Това не е добре. Това никак не е Ти добре. поукрасих малко това. Омага! Виж. Някой го щупи това. Виж. Виж.
служим ново. Да, трябва пак в мълчай. Дай ми. Не, аз се взех. Добре хора, Да, това чао. беше от нас за този епизод. Надяваме се да ви е хареснал. И да, давайте плюсчета, чао.